Как ще се справим? От Дейвид Уилкерсън, 16 ноември 1998 година. Хиляди християни стават всяка сутрин само за да се изправят отново срещу неописуеми проблеми. Физическа болка, емоционални страдания, финансови трудности. Мнозина до такава степен са заобиколени от нещастие, че се тревожат и казват: «Всичко това е твърде много, за да го понеса. Моите проблеми всеки момент ще ме победят. Вече нямам силата да се боря с тези неща. Как въобще ще се справя?» Нашето служение е получавало много писма от свети, ежедневно понясащи извънредно трудни обстоятелства. Неодавна жена ми и аз прекарахме един ден, четейки някои от тези писма. Една благочестива жена пишеше: «Омъжена съм от 35 години и съм баба. Но сега семейството ми се разрушава от моя прелюбодеен съпруг. Той беше пълен със Святия Дух и често употребяван от Бога. Но сега е един озлобен женкар, изпълнен с поход в своите старини. Моля ви, молете се за мен. Той пропъди всяка любов от мен и аз съм толкова нещастна». Облак от страдание е надвиснал над живота на тази жена. Тя все още обича съпруга си и иска той да се върне у дома, но той е унищожил всички емоции в нея. Тя често се пита: «О Боже, това почти ще ме разруши. Не мисля, че мога да издържам повече. Как мога да продължа?» Друга мила жена пишеше: «Живея с проблем в червата повече от 7 години. Съпругът ми също е с разклатено здраве. Финансите ни са в ужасно състояние, въпреки че не харчим пари за ненужни неща. А сега 81 годишният ми баща умира от рак. Молим ви да се молите за нас». Всеки ден тази жена трябва да посреща умиращ баща, болен съпруг, съсипваща физическа болка и финансови кошмари. Чуда се колко ли често тя е плакала: «Господи, тези врагове са твърде силни за мен. Как може слаб, безпомощен човек като мен да ги преодолее? Как ще се справя?» Един пастор от Тенеси пишеше: «Миналия юли претърпях пълна операция от рак на простатата. Докторите премахнаха мускулите, които контролират въздържанието ми. Те мислят, че са отстранили целия рак, но не могат да бъдат сигурни. Сега освен това имам диабет и язва. Бихте ли се помолили за мен?» Какви гигантски врагове среща всеки ден този човек? Той живее в страх, че част от рака е останал в тялото му и той трябва да търпи болките от диабета и язвата. Чудя се колко често той пита: «Как мога да продължа да посрещам всичко това? Как въобще ще се справя?» Една възрастна сестра в Господа пишеше: «През март ще навърша 81 и имам артрит и диабет. Гърбът и краката ми се слаби и едва ходя. Аз трябва да върша цялата къщна работа, защото живея сама. Нямам много пари и нямам живи роднини. Моля ви, молете се за мен». Представям си как всяка сутрин тази обременена с болка жена полага огромни усилия само за да стане от леглото, как с мъка приготвя храна и поддържа къщата си. Всичко това без някой, който да й помогне. Тя трябва да се е чудила понякога: «Как ще се справя през следващия ден? Какво ще стане с мен, когато някоя сутрин няма да мога да стана от леглото?» Друга мила сестра пишеше: «Току-що получих известие, че съпруга ми има рак на хранопровода в последен стадий. Той е бил благочестив съпруг и чудесен баща на 14 годишния ми син. Молете се да остана силна и вярата ми да израсне във всичко това». Подобно на много други, които са ни писали, тази бедна жена вика за сила, за да посреща огромните трудности всеки ден. Получихме писмо от една жена от Тексас, която ни разказа една трагедия, за която вече бяхме научили от националните новини. Тази мила сестра пишеше: «Моля ви, молете се за нас. На 4 октомври преживяхме трагично събитие, което опустоши живота ни. Нашият 17-годишен син Сиан получи усложнено счупване на крака, докато играл футбол в гимназията. Костта пробила кожата и се забила в земята. Това е причинило незабавен шок в тялото му и в крака му влезли трева и пръст. Санитарите пъхнали костта обратно, но след като Сиан бил заведен в болницата, тя цялата била отвън. Докторът влизаше само за кратки
2-минутни визитации, въпреки че видя как сина ни повръщаше и кашляше кръв и как тялото му се тресеше. Сиан получи тежка инфекция и мъчително главоболие. Кръв се просмукваше през гипса. Докторът не направи абсолютно нищо. Той каза, че кръвта, която Сиан плюеше, била от раздразнени капиляри, от тръбата, поставена в гърлото му. И той каза, че главоболието било само проблем на синусите. На следващия ден синът ни умря. Това ни съсипа. По-късно ни казаха, че ако на Сиан му бяха преляли разредител, той е щял да живее. Съпругът ми е служител в асамблеи на Бога и той трябваше да се оттегли от служението си. Нуждаеше се от време, за да се възстанови от шока, както и аз. Благодарим ви, че ще се молите за нас. Ето един посветен Божий служител и съпругата му, които се събуждат всяка сутрин с ужасната болка, че техният любим си не е вече между тях. Всеки ден е изпълнен със страдание и за тях няма начин да излязат от своето отчаяние. Те трябва да си мислят понякога: Господи, това е твърде много за нас, за да го посрещнем. Как въобще ще преживеем? Никога през целия си живот не съм чувал за такива нещастия, страдания и болки всред християните. Брачни борби, финансови проблеми, физически трудности, нестихваща тъга. Хората питат: как ще се справя? Всички тези врагове са твърде силни за мен. Аз съм слаб, безпомощен, неспособен да сторя каквото и да е с тях. Господи, как мога някога да премина през това? Истината е, че нито едно от тези ужасни неща не изненадва Бога. Той е предузнал всяка неприятност, която ще се случи на човечеството, включително и всяка криза и проблем, които срещаме днес. И Библията ни казва, че Бог иска да ни покаже как да ги посрещнем. Господ каза на Моисей две думи на надежда, които днес се отнасят и за нас. Ако ние просто извършим това, което Той ни учи, ние не само ще преминем през трудностите, но ще разберем, че Господ е верен да изпълнява обещанията си към нас. Първо, Бог ни заповяда да не се боим от враговете си. Във Второзаконие 7 глава четем: да не се оплашиш от тях. За Израел, тях представляваха многобройните добре въоръжени разярени народи, които срещаха в обетованата земя. А за нас думата тях е всеки проблем, беда и съкрушителна трудност, срещу която се изправяме в живота си. Защо не трябва да се боя, питаш ти? Ами Бог казва така. Няма нужда от никакво друго обяснение. Бог е всесилен, вседостатъчен и Той е запознат с всички сатанински крепости, които срещаме. Той знае всяка клопка, изпитание и изкушение, които някога ще се изсипят върху нас. И Той ни заповядва: да не се боиш от нито едно от тях. Бог даде тази заповед на Авраам. Ето, той е един човек, живееш в чужда държава, заобиколен от могъщи царе, който не знаеше къде щеше да се установи. Въпреки това, първата дума на Бога към него бе: не бой се. Дойде Господното слово във видение и каза: не бой се, Аврааме, аз съм твой щит, твоя твърде голяма награда, четем в Битие 15 глава. Значението на тази последна фраза е: аз ще бъда стена около теб, твой защитник, твой закрилник. Всъщност Бог казваше на Авраам: предстои ти среща с трудности, но аз ще те предпазвам от тях. Авраам повярва на Божието слово, отправено към него. И Авраам повярва в Господа и той му го вмени за правда. Същите тези думи дойдоха и към сина на Авраам, Исак. Той също живееше във вражеско обкръжение, заобиколен от филистимци, които го мразеха, безпокояха го и се стремяха да го изгонят от земята си. Писанието ни казва, че всеки път, когато Исак копаеше кладенец, за да си набави вода, филистимците идваха и го запълваха обратно. Навсякъде, където отидеше Исак, имаше същия проблем. Той дори нарече единия кладенец Есек, което означава каране. Очевидно Исак не чувстваше в живота си нищо друго, освен каране. Той трябва да си е мислил: как въобще ще изхранвам семейството си и ще напоявам добитъка си? И как ще отгледам децата си без страх, когато филистимците могат да ни ограбят без проблем по всяко време? Боже, защо си ме довел тук? Как въобще ще се справя?
Докато този облак на съмнение се образуваше над Исак, Бог му даде същото слово, каквото даде на Авраам. Аз съм Бог на баща ти Авраама. Не бой се, защото аз съм с теб. Ще те благословя и ще умножа твоето потомство заради слугата ми Авраам. Днес, както Исак, така и ние сме чеда на Авраам. И Бог ни дава същото обещание и на нас, както направи за Авраам и за потомството му. И ако сте Христови, то сте Авраамово потомство, наследници по обещание, четем в послание до Галатяните 3 глава. Ние служим на същия Бог, който бе щит на Авраам, и Той е с нас, с същата мощ. Нашият небесен баща вижда всяка стъпка от живота ни и напукна всичките наши кризи и трудности, Той ни заповядва отново и отново в писанията «Не бой се!» Не е нужно да мислим, че нашите проблеми ще ни съборят и унищожат, защото трябва да знаем, че Той е нашият щит. Блажен си ти, Израилю, кой е подобен на тебе, народе, спасяем от Господа, който ти е щит за помощ и меч за твоето превишаване. Ще ти се покорят неприятелите ти и ти ще стъпваш по височините им, четем в 33 глава от книга Второзаконие. Бог ни казва: лъжа е, че аз съм се оттеглил от вас. Лъжа е, че аз съм ви ядосан и съм ви оставил сами да се защитавате от враговете си. Това са лъжи на Сатана. Събуждаш ли се всеки ден с тързания относно повтарящ се постоянен грях? Живееш ли в тормоз, мислейки си за него: това ужасно нещо все още живее в мен? Бог знае всичко за омразния ти грях, пребиваващ в сърцето ти, и Той знае колко много си плакал поради него. Сега Той иска ти да чуеш тези думи. Не бой се, аз съм твой щит, твой покров, твой защитник, аз съм твой меч на святост срещу всеки враг. Аз знам пътя, по който ще излезеш от изкушението. Аз ще те науча как да спечелиш битката. Давид знаеше това. Ето защо можеше да каже: няма да се оплаша от зло, четем в Псалм 23. Той осъзна, че Сатана щеше да спечели победата, ако просто успееше да накара царят да се страхува. Възлюбени, точно това е начина, по който врагът действа срещу вас. Той иска вие да се страхувате от вашия грях, да се страхувате, че никога няма да бъдете избавени, че никога няма да бъдете освободени. Но Бог казва на всички скърбящи и опечалени светии: не бой се, аз виждам и знам за страданието ти и аз няма да позволя на Сатана да те унищожи. Може да попиташ: но какво трябва да направя аз? Как мога да имам Божия мир и почивка всред всичко това? Отговорът е в Божиите думи към Моисей и към Израел. Когато пред тях имаше море, за тях идваха врагове и нямаше накъде да се обърнат, Бог им заповяда: не бойте се. Стойте и гледайте избавлението, което Господ ще извърши за вас днес. Господ ще воюва за вас, а вие ще останете мирни. Четем в Изход 14 глава. Какво означава тази последна фраза «ще останете мирни»? Означава край на безпокойството, на опитите да решим всичко и това упование на Бога да направи път за теб. Ето кога Той ти дава своето слово за напътствие, както направи с Израел. Да вървят напред. Исус Навин също срещна непреодолими врагове. Той и армията му трябваше да маршируват цяла нощ до Гаваон, където се изправиха срещу огромната военна машина непетима съюзени царе. Когато Исус Навин погледна надолу към бойното поле, той видя долина пълна с мощни колесници и добре обучени пехотинци. А всичко, което той имаше, бе една жалка чета от неопитни войници. В този момент, вероятно, облак на отчаяние е надвиснал над Исус Навин. Той може би е мислил: Господи, ние едва стигнахме до тук и сега трябва да се борим с този силен враг. Моля те, кажи ми, какво ще правим? Писанието казва: и Господ каза на Исуса: да се не убоиш от тях, защото ги предадох в ръката ти. Никой от тях няма да устои пред тебе. Четем в Исус Навиев, 10 глава. Бог изговори победа преди дори Исус Навиев да влезе в битката. Той каза: победата е вече спечелена. Нито един от тези вражески войници не ще остане след сражението.
Сега върви и воювай, знаейки, че аз съм ти обещал победата. Това е и посланието на кръста. Победата е вече спечелена за нас. Няма значение каква криза преживяваме. Няма значение какви огромни трудности лежат пред нас. Нашата победа е осигурена. Във всичко това ставаме повече от победители, чрез Тогова, който ни е възлюбил, четем в 8 глава на послание до римляните. Това означава ли, че не трябва да правим нищо, че от нас се очаква да стоим отстрани и да чакаме Бога да изпрати ангел, за да изтреби всичките ни врагове? Не, никога. Дори когато Бог е прокламирал нашата победа, Той няма да извърши нашата част вместо нас. Ние трябва да вдигнем меча и да се борим с врага. Разликата е, че трябва да го правим с вяра, защото Бог е обещал да ни даде сили. Но благодарение е Богу, който ни дава победата чрез нашия Господ Исус Христос. Четем в първо послание до Коринтяните 15 глава. Святия Дух отговаря според вярата ни. Когато извикаме към Него, Той идва върху нас със свръхестествена сила, за да умъртви делата на плътта. Нашата част е вяра и след това ходене с увереност, че Божия Дух ще се противопостави на силата на злото, идващо срещу нас. Второ, Бог ни заповядва да си спомним как Той е поразил всичките ни врагове в миналото. Мойсей нареди на Израел: да се не оплашиш от тях, да помниш добре, що направи Господ твоя Бог на фараона и на всичките египтяни. Знаменията и чудесата, силната ръка и издигнатата мишница, с които Господ твоя Бог те изведе. Така ще направи Господ твоя Бог на всичките племена, от които ти се плашиш. Четем в 7 глава Второзаконие. Какво могъщо послание! Мойсей напомняше на израелтяните: няма значение срещу какви врагове се изправяте. Бог ти е обещал победа над всички тях. Той избави бащите ти от фараона и Той ще направи същото днес за вас. За да помниш през всичките дни на живота си деня на излизането си из египетската земя. И като помниш, че ти си бил роб в Египет. Призивът на Мойсей към народа беше: спомнете си миналото. Ако си мислите, че имате трудности тук, в пустинята, размислете за всичките ужаси, които преживяхте в Египет. Не забравяйте какво представляваше животът ви, когато всички бяхте роби. И си спомнете всичко, което Бог извърши, за да ви освободи, да ви и освети от всичко това. Пророк Исаия също говореше Божието Слово на хора, които бяха изпълнени със страх. Това беше по времето, когато Израел вярваше, че Бог беше ги изоставил. Те трепереха в страх поради това, което техните врагове можеха да им сторят. Но Исаия ги уверяваше: кой си ти да се боиш от смъртен човек и човешки син, който ще стане като трева? Аз си забравил Господа, Създателя си, който разпростря небето и основа земята, и непрестанно всеки ден се боиш от яростта на притеснителя, като че се приготвяше да изтреби. Иде е сега яростта на притеснителя? Четем в Исаия 51 глава. Бог каза чрез пророка: причината, поради която се боите, е, че сте забравили кой съм аз. Вие гледате единствено на проблемите си, вместо на моята сила и способността да ви избавя. Вие сте забравили, че ръката ми е върху живота ви. Може да е трудно за вас да си спомните Божиите чудеса в живота си. Може да си мислите: животът ми бе един дълъг, мъчителен кошмар. Аз просто нямам много неща, за които да се радвам. Как мога да си спомням Божиите чудеса, когато не съм ги преживял? Вие трябва да разберете. Нашите преживявания могат да окуражат вярата ни, но те не са предназначени да бъдат основата на нашата вяра. Ето защо Божието Слово винаги ни насочва към това, което и Исус е направил. Ние трябва да помним Неговата победа на кръста за нас и да я държим здраво чрез вяра. Единствен Той ни дава сила за победа чрез Духа си. Исус каза: аз се връщам при Моя Отец, но няма да ви оставя сираци. Христос каза на учениците си: а сега отивам при Оногова, който ме е пратил. Няма да ви оставя неутешени. Четем в Йоан 16 глава. Гръцката дума за неутешени тук е сираци, означаваща осиротял, останал без баща. Понякога може да се чувстваш, както учениците са се почувствали по-късно, че си съвсем сам и че Бог вече не действа в живота ти.
Вече не виждаш нито едно доказателство за неговата грижа. А Сатана те лъже, че Божият дух те е изоставил. Но има едно невероятно чудо, което не можеш да забравиш. То е обещанието на Исус към всички негови последователи. Аз няма да ви оставя сираци. Аз платих цена за вас и вие сте мои. Без значение през какво минаваш, твоят небесен баща нито веднъж не е престанал да мисли за теб и никога няма да го направи. Чуй неговото вечно непроменяемо обещание. Но Сион рече: Яова ме е оставил и Господ ме е забравил. Може ли жена да забрави случещото си дете, та да се не смили за чадото на утробата си? Обаче те, ако и да те забравят, аз все пак няма да те забравя. Ето, на дланите си съм те врязал, твоите стени са винаги пред мене. Четем в 49 глава от книгата Исаия. Този пасаж ни казва: Твоята нужда от защита е винаги пред очите ми. Няма такъв момент, в който да съм незаинтересован да издигам своите свръхестествени стени на сигурност около теб. Моята защитна преграда е винаги на мястото си. Познавам майки, включително и пастирски съпруги, които изоставиха децата си. Само преди няколко седмици един пастир ни писа: Женен съм от 25 години, но неотдавна жена ми ме изостави заради някакъв мъж, с когото се запознала чрез интернет. Тя просто заряза децата и мен. Аз все още я обичам и искам да се върне у дома, но тя не иска. Сега съм толкова дълбоко наранен, че вечер не мога да заспя. Аз не знам как ще се справя. Бог отговаря на този човек: Дори твоята възлюбена съпруга може да те изостави, но аз никога. Моите стени около теб винаги ще бъдат сигурни. Нашето служение получава много писма от жени, които са живяли дълги години с алкохолици. Когато чета за тяхното отчаяние, аз питам: Господи, защо тези верни жени трябва да страдат толкова дълго без никакъв лъч на надежда? Никога няма да разбера защо съпругата ми трябваше да премине през толкова много физически страдания. Тя претърпя 28 операции, 6 от тях поради заболяване от рак, повече от 40 години, години на ужасни болки. Никой служител или теолог не е бил способен да ми обясни защо тя продължава да страда по този начин. Въпреки това, няма значение през какво трябва да мине всеки един от нас или колко дълго трябва да търпим. Едно нещо е вярно повече от всичко друго. Божията благодат е достатъчна да ни държи през всичко. Апостол Павел извика към Бога: Господи, моля те, избави ме от този трън в моята плът. Но Господ му отговори: Доволно ти е моята благодат. Четем във второ послание до Коринтяните, 12 глава. Бог каза на слугата си: Павле, ти ще трябва да живееш с този трън, но всред твоята болка аз ще ти дам цялата благодат, от която се нуждаеш. Аз имам неизчерпаемо снабдяване за теб. Господ иска ние да знаем, че Неговата благодат е по-силна от всяко освобождение, което би могъл да извърши в нашите обстоятелства. Защо? Неговата благодат съдържа пълното откровение за това кой е Той. Казано просто, Божията благодат е Исус Христос, напълно разкрит в цялата святост с нежно състрадателно сърце. Нашият небесен баща вижда всяка частица от страданието ни и Той ни дава тези прекрасни обещания. Но избавлението на праведните е от Господа, Той им е крепост във време на беда. Четем в 37-ми псалом. Сам Бог е рекал: Никак няма да те оставя и никак няма да те забравя, така щото дързостно казваме: Господ ми е помощник, няма да се обоя. Какво ще ми стори човек? Четем в Евреи 13 глава. Не бой се, защото аз съм с теб. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя, ще ти помогна, ще те подпра с праведната си десница. Ето всички, които са разгневени на теб, ще се засрамят и смутят. Съперниците ти ще станат като нищо и ще загинат. Ще потърсиш ония, които се сражават против теб и няма да ги намериш. Ония, които воюват против тебе, ще станат като нищо и като че не са били. Защото аз, Господ, твоя Бог, съм който подкрепям десницата ти и ти казвам: Не бой се, аз ще ти помогна. Когато сиромасите и немотните потърсят вода, а няма, и езикът им съхне от жажда,
Аз, Господ, ще ги послушам. Аз, Израилевия Бог, няма да ги оставя. Четем в 41 глава от книгата на пророк Исаия. Слушателю, ти можеш да преминеш през всяка ситуация, криза или нещастие, изцяло чрез благодатта на Господа Исуса Христа. Без значение какво застава на пътя ти, Господ има повече от достатъчна благодат и утеха чрез Святия Дух за теб.